сега на къде? Този въпрос си задала Михаела и решила да се върне на училище след 4 години прекъсване. Спряла, за да помага на семейния бюджет. Вече на 19 Михаела завършва 8 клас. В 1900 году матрешка съвършила заграничное путешествие на Всемирную выставку в Париже. Има любим предмет – математика, но с удоволствие учи и руски. Няма нищо, което да ме накара да спра училище. Аз всеки ден съм тук и всеки ден си присъствам. Нито един час не съм избягала и не съм излезнала от час. Между работата като сервитьорка и училището на Михаел и остава и време за мечти. Те са насочени към голямото кино, на което тя е страстна почитателка. Обича филми на ужасите. Да кандидатствам в надпис като актриса. Това ли е твоята мечта? Да. Коя ти е любимата актриса, на кой искаш да приличиш? Анджелина Джоли. Всеки завършил ученик е малка победа за своя преподавател. Още една спечелена кауза. Още един променен живот. Предишният ми випуск имам 10 души студенти, от които 8 учат в чужбина. В пето вечерно учениците пазят тишина. Никой не бяга от час. Всеки е дошъл, защото е разбрал за себе си, че има смисъл да продължи напред. По-мотивирани са, тъй като те вече са осъзнали грешката. 10% от учениците във вечерната гимназия стават студенти. Михайла също се готви усърдно да превземе със замах бъдещето. Първа стъпка – диплома за средно образование.